Здравейте, аз съм Raptor от MishmashBG и днес ще снимам геймплей на играта Slender. Така, сега започваме. Казах ми, че е малко страшничка. Аре! А, опа. Така са, само проверя контролите. Това е така, така, така. О, пък. Така, добре, аре, да почвам. Са. Трябва да търся някакви бележки. Не видим къде ще ги намеря. Ще върва само по тази псевдо улица. Абе, с тази мъгла си е страшничко. Аре, бе, нещо бележки, ало. Опа! Това е някаква сграда. Добре. А, не, това е почка. Мисля, че е първата ми бележка. Какво тук е? Стоп. Какво това е? Не, после ще е. Да доразгледам за бележки. Вижте лайна, бе. Всякъде лайна. Някакви бележки тук няма, бе. Бах ти живот. Опа, с толкова се обърна. Абе, няма нищо, бе. Една бележчица. Само една. Аз от тук ли влезна? Не. Или да. Пък не знам. Продължавам по улицата. Това червено, не бе, просто... Някакво е това, бе? Какво е тунел, бе? Бележка... Оп, оп! Оп! Не, бе. О, да. Добре. Я ми попише Follows. Ще го еба. Ще опочне ми тъпти така силно сърцето, бе, дева. То педерно ги не е на кул, тук някъде. Ще го еба. Ова ще се тичам напред. Това сърце, значи... Го еба. А? Оп! Кво е това е? Чей се плаших?
за стена, бе, дева. Нещо бележчици. Някаква ограда. Оп! Какво пише? Always watches no eyes. Е, бе, дебелака. Улица някоя, дето да се левам. Не искам се връщам, но... Айде. Нещо през дървета. Оооо, фак, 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 фак. Кво става? То педера се некъде наоколо. Няма се увръщам, тичам само напред. Бах ти и негър. Майка му дева. Тичи, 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 бързо, бързо. Е, да не ти завра това фенер отзада. Бързо, бързо, бързо. Пак ли от тук трябва? Пак. Шири. Нещо отстрани няма, пак не виждам. Тапа е друга отзад. Оооо! Тичкай, тичкай, тичкай. Спина от време на време да видим на къде хода. Лорунгел, сигурно сега ще изкочи от там майка на дева. Какво си искат да не влизам тук? Става дълга... Оооо! Бедерога, дед ме следва отзаден. Добре. Къде си влизам? Шит. Поне още... една бележчица. Ще не умирам на две. Какво стара? Бързо, бързо, бързо. А, не, само не ми се задъхвай. Майка ти, дева! Фак, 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 фак. Тичай. Тичай, майка му, дева. Тичай. Е, сега ще го изгубим. Майка... Оп, ес, има. Тя те връща. Айде, по-бързо, бе. Не, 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 не. Оо, фак, каква е тази музика, бе, дева? Насрах се. Педераса отзад е... Шит, къде той е? Фак! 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 Остава, това още не е? Майка ти не е, бак, какво ме стресна? Добре, ако ви е харесал клипа... Или как усирах аз... Там постечки, баба съм ги и другите между дърветата. Субскрайбнете се и харесайте това видео. Айде, до нови срещи.